Здравейте! Днес ще поговорим за една дълго желана функция на MacMaster, която вече не само е готова, но и може да започнете да използвате във всеки един момент. Става въпрос за OCR. Без да навлизаме в технически подробности, OCR представлява възможността за разпознаване на фактури в електронен вариант или написани на ръка и тяхното последващо осчетоводяване. Разработвайки тази функция в MacMaster, ние сме използвали възможностите на изкуствения интелект с функциите за неговото обучение, за да обхванем максимален брой фактури, специфики и варианти, респективно по-добро разпознаване на тези документи и по-бързо, лесно и точно счетоводяване. А сега да минем по същество. Както виждате, вече се намираме в нашия веб портал, новия веб портал на MacMaster и ERP Aurora, който се казва Allied Web. Може би вече ви е познат, ако сте гледали видеото за импорт банки. Ако не сте, намерете видеото и го изгледайте. Изключително полезна функционалност, спестява страшно много време и усилия в ежедневната ни работа. Тук правя едно допълнително пояснение, че говорейки за веб портал, това не е отделна система. Тук няма комуникация, трансфери, прехвърляне или каквото и да е. Всичко, което работите и правите в веб модула на MacMaster и ERP Aurora, автоматично на секундата е видно и в десктоп приложението. А сега да влезем и в системата и да преминем към OCR. Влиза се с потребителите на MacMaster, както виждате, отново е многофирмена платформата, избираме и фирмата, в която желаем да работим. Намираме се в момента в OCR фактури. Този модул обхваща няколко елемента. Първо, нашата фактура в формат PDF, JPEG, PNG или какъвто и да е. Разпознатите данни от фактурата и осчетоводяването. Сега ще преминем към едно пълно разчитане и осчетоводяване на документа. Започваме с избирането на файла. Зареждам една фактура. Тя се визуализира тук в екрана, такава каквато е, с опции да я изтеглим, да я увеличим, различни функции, които да подобрят работата. Респективно, зареди документ и какво се случва в този момент. Фактурата се обработва от изкуствен интелект, като той разпознава данните от тази фактура и ги зарежда в тази табличка тук в средата. Уточнявам, става въпрос за разпознаване на фактурата през изкуствен интелект. Не прост OCR, при който казваме кое къде да се търси в сканирания PDF, а истинско обработване и разпознаване на документа. Така че в какъвто и формат да подадем документ, където и да се намират данните, както и да са структурирани, дори да бъдат написани на ръка, изкуственият интелект успява да извлече цялата информация точно и ясно. Много съществена разлика спрямо обикновения OCR, който често пъти бива представен като изкуствен интелект. И така, да минем към нашата фактура. Маркирайки тук реда, виждаме основните данни, които са заредени от файла. Респективно, цъквайки върху стрелкичката, виждаме и елементите на фактурата. Сега, тук още едно важно уточнение. Нашият OCR работи на ниво item. Това означава, че разпознаваме не само данните като обща сума на фактурата, доставчик, клиент, базовите реквизити, а и всеки един елемент от фактурата. И, както виждате, в момента нашият OCR разбра, че става въпрос за международен транспорт, зареди ми количество, цена, стойност и дори ми предложи и сметка, по която да се осчетоводи. Защо ми предложи сметка? Защото вече съм имал фактура с текст международен транспорт и системата, изкуственият интелект, знае как съм я осчетоводил предния път. Заради това ми предлага същата сметка. Мога да я коригирам естествено, но
предполагаме, че след като фактурата е за същата услуга, няма и да я коригираме. Освен горната част тук, която е заредена от документа от PDF-а, в долната част имаме информация за самото осчетоводяване. Виждате, че тук в момента всичко е заредено автоматично, защото плюса на изкуствения интелект свършил си работата, намерил е данните, предложил е осчетоводяване. Естествено, можем да коригираме всичко по този ордер, зареден от системата, но можем и просто да се съобразим с заредените данни и да ги осчетоводим. В долната част под контировката имаме описателната част по документа, като предмет на сделката, вальор, дата на документа, падеж и бележки. Избирайки осчетоводи, не е избрано направление. Ако работите с направления, можете да ги избирате и през този модул, така че това няма да доведе до допълнителна работа и нужда на обработка на операциите през десктоп приложението. В случай аз няма да избирам направления, потвърждавам и имаме успешно осчетоводяване. И за да не смятате, че ви заблуждавам, отваряме системата. Последният ни ордер е 37501. Ето ни го осчетоводяването едно към едно с това, което виждаме в OCR модула. Ето тук виждаме същия номер, с който е осчетоводена и нашата фактура в системата. След като сме осчетоводили тази фактура, тук можем да филтрираме, да виждаме само неосчетоводените, само осчетоводените, различни филтри, възможности за визуализация в този екран. Една допълнителна вметка, малко да се отклоним от темата. Тук в веб портала на MacMaster и Aurora, в Allied Web, има възможност за конфигуриране на колоните, които искате да виждате във всеки един грид, във всяка една табличка. Ако не искате да виждате забележка, махате и готово, вече ни я виждаме. Като това е настройка спрямо всеки потребител, всеки модул на системата, така и за всяка фирма, също много важно, така че може да се настроите този портал да изглежда така, както на вас ви харесва и както на вас ви е удобно да работите. А сега ще заредим още една фактура, отново за транспорт, за да ви покажа още една особеност при работата с OCR. Отново избираме си файла, който искаме да обработим. Изпращаме го за обработка от изкуствен интелект. В момента се изчитат данните от него и, както виждате, се зареждат в нашата табличка. Респективно, маркираме си документа, виждаме PDF-а в дясно, а когато цъкнем на стрелкичката, виждаме и изчетените данни. Какво ни прави впечатление? Имаме зареден елемент, но нямаме заредени стойности. И това е така, защото в нашия PDF, ако го увеличим малко, виждаме, че информацията за цената не е много добре представена. Имаме една обща стойност, някаква застраховка, тотали, но какво точно разпознава програмата и как да го осчетоводи, не може да даде категорична информация и заради това и данните са заредени в този формат без стойности. Какво трябва да направим ние? На практика, на база на заредената информация, както виждате, сметка ни се зареди, защото спедиторската услуга е разчетена като услуга за транспорт и е добавена и като ред в нашата операция. Съответно, имаме 1850 лева за транспорт. Тук ще си въведем 1850 и можем да добавим още един дебит, който ще ни бъде в разходи, застраховки. Сумата е 80,55. Потвърждаваме и това. Съответно, ДДС сумите, всичко вече е OK. Избираме си предмет на сделката, дати, бележки, каквото ни е необходимо и осчетоводяваме. Така, сумите ни не се равняват. Защо не се равняват? Защото
Тук сме написали 18,500, а сумата е 1850. Отново осчетоводи и вече имаме успешно осчетоводяване. И отново, за да потвърдя, че това, което сме направили е веднага видно в десктоп приложението, ето ни операцията едно към едно с това, което въведохме в веб портала. Виждате колко бързо и лесно става осчетоводяването, особено ако един път вече сме минали през осчетоводяването на тези фактури. Тоест, при първоначален старт на работа ще имате малко време за напасване на сметките, които използвате най-малко. Но след като извъртите първия един месец, оттам насетне осчетоводяването става буквално с по 1-2 клика, защото програмата знае как сте осчетоводили тези данни предходния път и при всяко следващо зареждане ви зарежда информацията такава, каквато е била в предходните месеци и от вас се изисква единствено да сверите, потвърдите и да осчетоводите. Особено удобно при големи фактури. В момента виждате, че тази малко странна фактура се зареди като само един айтъм, но да вземем една стандартна фактура за консумативи, в която имаме кафе, чай, захар и баркалки, чашки. Тук ще дойде една фактура с 5, 6, 7 елемента. Респективно може да си изберете всеки елемент да се осчетоводи по отделна аналитична сметка или цялата фактура да осчетоводите по една сметка наведнъж. И следващия път отново тази сметка ще ви се зареди и осчетоводяването ще стане още по-бързо. Това е доста накратко представянето на нашия OCR модул. Естествено има доста функции, които в момента не можем да засегнем, които се натрупват с времето. Добавената стойност при работата с този модул идва с времето. Препоръчвам на всички да започнат да го използват, защото спестява страшно много време, особено в счетоводството, особено в осчетоводяването на разходните фактури. Това беше всичко от днешното ни видео. Надявам се, че ви е било полезно за още функции, възможности и неща, които правим в MacMaster и ERP Aurora. Следете нашите социални мрежи и YouTube канала ни. Благодаря ви.